Здравейте! Казвам се Александър Милев и съм представител на Сдружение Лагери и приятели. Днес бих желал да засегна тема, свързана с инициативата Европейска столица на спорта. На някои от вас вероятно е известно, а други предстои да научат, че град София бе определен за Европейска столица на спорта през 2018 година. Титлата Европейска столица на спорта има за цел да популяризира активния начин на живот чрез изграждане на инфраструктура и спортни съоръжения. Акцентът е върху масовия спорт и върху спорта като приоритет в живота на хората. Решението София да бъде Европейска столица на спорта бе обявено през 2014 година. Решихме да ви покажем в какво точно състояние се намират спортните игрища в квартал Лагера, за да добиете по-ясна представа как точно се изпълнява една от поставените цели, а именно изграждане на инфраструктура с добри съоръжения. В момента се намираме на спортното игрище, по-известно на жителите на района, като Кореняка, което е с приблизителна площ 2000 квадратни метра. То се състои от футболно игрище, което бе реновирано отдавна, дълго преди да стане известно, че София ще бъде Европейска столица на спорта. Също така баскетболно, две волейболни игрища и тенис маси, които постоят от години и на практика са неизползваеми. Госпожо Фандъкова, това ли са игрищата, с които ще се представим пред Европа? Това ли са игрищата, на които да практикуваме спорт? Не ви ли се струват леко занемарени? Не възнамерявате ли да изпълните поставените цели? Ще се радваме, ако някоя стотинка от заложения бюджет по проекта влезне в нашия квартал. Десетилетия чакаме игрищата отново да се превърнат в използваеми. Хубаво е популяризирането на активния начин на живот, но още по-хубаво би било първо да се създадат условия за такъв. Благодарим ви за пренебрежителното отношение, госпожо Фандъкова. Но ако все пак сте амбицирани и имате желанието да се утвърдите, то сега е момента да създадете по-добри условия за спорт както в лагера, така и в цяла София. Защото на всички ни е известно в какво окаяно състояние са спортните игрища в целия град. А на тези от вас, които подкрепят нашата кауза и споделят това видео, благодарим ви!